дошла в неочакван ден, ден от Аба подарен, наш скъп и неочакван дар. Стоеше там на Божият олтар, но името Исак не е победа. Но името Исак не е победа. Виктори, след трудно време се роди. Аба, аз виждам славата ти, аз виждам славата ти, защото в трудно време се раждат пророци, за да отпушат и да отворят Божите потоци. Виктори, след трудно време се роди. Аба, аз виждам славата ти, аз виждам славата ти, защото в трудно време се раждат пророци, за да отпушат и да отворят Божите потоци. Виктори, след трудно време се роди. Аба, аз виждам славата ти, защото в трудно време се раждат пророци, за да отпушат и да отворят Божите потоци. Молеше се за дете и в трудно време Самуил дойде. Отпушени са изворите и сега, а много детната изнемощя. Незаслужена победа, незаслужена победа. Виктори, след трудно време се роди. Аба, аз виждам славата ти, защото в трудно време се раждат пророци, за да отпушат и да отворят Божите потоци. Виктори, след трудно време се роди. Аба, аз виждам славата ти, аз виждам славата ти, защото в трудно време се раждат пророци, за да отпушат и да отворят Божите потоци. Виктори, след трудно време се роди. Аба, аз виждам славата ти, аз виждам славата ти, защото в трудно време се раждат пророци, за да отпушат и да отворят
Защото в трудно време се раждат пророци, за да отпушат и да отворят Божите